тежко живяхме. В смисъл беше голяма мизерия, недоимък. Нищо, че всички говорят, че при социализма всичко е било цветя и рози и нямало мизерия. Това не е вярно. Бяхме в една стая. Пода на стаята беше от пръст. Много често някой казва, ще умра от много работа. Баща ми имаше и той една приказка, че по принцип природата ни е дала толкова, примерно, но ние достигаме само до толкова от собствените си възможности. Дойде Илия Павлов и като видя басейна и вика, чакай, кой го направи това? Преди 2 седмици го нямаше. И си правише къщата, там къща и гараж, над гаража басейн, а вътре в гаража ламборджини. Но тъй като аз имам достатъчно опит и знам, че мога да се справя с тия неща, и в моята глава изведнъж блесна идеята да направя едно нещо, ама да бъде, аз го определих като град в града, винаги мога да спечелиш пари. Никога не съм разбирал. По всякакви начини. Никога не съм разбирал някой като вземе да ми обяснява. Аз не ме интересува нищо друго, искам да спечеля пари. Здравейте, аз съм Иво Югов и това е епизод от моя подкаст Откровено с Иво Югов. Днешният ми гост е инженер Валентин Вълев. Той е един от най-известните строителни предприемачи в България. Неговата фирма Експрес Гаранцион е построила десетки хотели, жилищни и офисни сгради. Той има една друга дейност, която е свързана с проектирането и изграждането на аквапаркове, на спа центрове, на хотелски и частни басейни. Фирма Експрес Гаранцион е собственик на една реномирана хотелска верига, тя се нарича Аква, а инженер Валентин Вълев, който е бил председател на Камарата на строителите в Варна, многократно е награждаван за своята така упорита и вдъхновена работа през годините и няколко пъти или повече пъти е носител на най-престижната награда в строителния бранш, това е Златен отвес. И така, първия ми въпрос, и то не е въпрос, по-скоро да те опитам как си. Здрасти, добре съм, Иво. Говорим си на ти, защото се познаваме. Всичко за сега мога да кажа, че всичко е наред, като сме здрави. Да. Другото сме го научили за 51-2 години строителна дейност, 9 години училище и 4 години техникум, 5 години военно училище и 42 години вече стаж. Добре. В дейността. Това е достатъчно дълго, за да се чувствам добре в това амплоа. Добре, как ти се вижда Варна, така, с настъпването на пролета? Как виждаш Варна? Така, като ходиш по улиците? В момента, защото още не е настъпила пролета, не е разцепнало всичко и не ми се вижда много приятна Варна, но ние всички трябва да направим усилия да я направим по-приятна. Смятам, че имаме възможност, ако искаме, ще го направим. Добре, днес нас те познавам от доста време и така имам доста въпроси, които са свързани с формирането на твоята личност. Примерно интересно ми, била ли е така решаваща семейната ти среда за оформянето ти и за развитието ти като човек? Това е един въпрос важен, който и аз съм се задавал много пъти. Точно какво се е случило, че например на мене да ми се прави бизнес и да успешен, и да съм успешен в бизнеса. Брат ми също и той прави бизнес и той е успешен. Значи излиза, че нещо в нашето семейство е било такова, което не е предизвикало да го свършим. А какво е то смисъл? Примера на майката, на бащата, смисъл? Не, то е комплекс, може би. Те времената, едно време, аз съм роден 60-та година, времената са били много тежки, много сурови. Родителите ми баща ми е роден преди 44-та година, 27-та година, майка ми 36-та година, много тежки и сурови времена. Дошли са във Варна на квартира от Добрич, от Добричките села. Дошли са във Варна на квартира. Аз съм се родил тук на Мария Луиза в майчин дом. Да, стария майчин дом. Да, стария майчин дом, но
Тежко живяхме. В смисъл беше голяма мизерия, недоимък. Нищо, че всички говорят, че при социализма всичко е било цветя и рози и нямало мизерия. Това не е вярно. Бяхме в една стая. Пода на стаята беше от пръст. И бяхме и под наем. Стаята беше 4 на 4. Това беше до 12-та си година. Живяхме 4 човека в една стая. Дали ти се отрази по някакъв начин на мисленето ми се е отразило, да. Отразило ми се, защото след като влязох в техникума, хората в техникума бяха, доста голяма част от тях, бяха деца на архитекти, строителни техници, нали, което беше едно ниво над работническа класа. Майка ми и баща ми бяха работническа класа. Баща ми шофьор, майка ми плетачка. И това ми се отрази, нали, по отношение на това, че аз виждах как тези хора са на едно малко по-различно ниво и трябваше да ги догонвам, ако искам да ги настигна и да ги задмина. Добре, ти си ми споменавал, че още като ученик така си правил, то да кажем, да, опити да изпиташ границите на своите възможности. Според тебе, ти сега достигнал ли си границата на своите възможности? Постоянно ги изпитвам. Продължавам. Как? Пример, пример. Поставям си някаква цел и я гоня, колкото и да ми е трудно. И значи много често хората казват така. Някой се е напъвал толкова, че не е оценил границата на възможностите си и е получил някакъв здравословен проблем. Да. Няма как някой да оцени границата на възможностите, без да направи опит да си прескочи границата. Ти си я прескачал. Да, ето иначе не можеш да мръднеш напред, ако не си прескачаш ограниченията, заложени в твоята глава от всичко, което е около тебе. От семейна среда, от времето, в което живееш. Може би и от ограничения, които сам си налага човек. Да, първо ти си в някаква среда. Там те научават на някакви ограничения, ти вече почваш да вярваш в тях, почваш да си ги налагаш и ако искаш да миниш напред, трябва да прескочиш тези ограничения. А прескачането става с насилие. Няма прескачане с... насилие над собствената личност. Над собствената личност, да. Не искаш. Страхта е или имаш физически проблеми, защото нали се насилваш повече от необходимото, но като го направиш, виждаш, че не е толкова страшно, виждаш, че резултата е по-добър и преместваш границата. А това не е ли в някакъв момент за сметка на здравето, примерно? Не мисля. Здравето много се спекулира с това. Много често някой казва, ще умра от много работа. От работа... Не се умира от много работа и от много напъване. Хората, които свикнат в един по-такъв тежък ритъм да живеят и да работят, просто телата им се приспособяват към това. Да. Имаш ли спомен кога се раздели с наивността си? Мога да кажа, че още не съм се разделил. Не го вярвам. Има неща, с които още не съм се разделил. Не мисля, че си наивен човек. По-скоро като по-млад. За някои неща просто не искам да се разделя с наивността си. Не искам да вярвам, че хората нямат достатъчно акъл в главата си. Не искам да вярвам, че сме толкова ниско в йерархията на света, а пък мислим, че сме някакви много големи. По нашите действия, които виждам, аз виждам, че нещо не е наред. Но не искам да го повярвам. Кое не е наред според тебе? В Българина кое не е наред? Много работи не са наред. Кое те дразни най-много? Най-много ме дразни това, че ние не можем да се разбираме помежду си. Ние не сме организирано общество. Не сме. Липса на всякаква организация. Нашата организация е на много ниско ниво. Не сме свикнали да работим заедно, в екип. А в частния бизнес... Това ме дразни. Да, в частния бизнес няма ли организация? Примерно в твоята фирма, в други фирми, частния бизнес, ако няма организация, няма нищо.
Значи, известна организация имаме. Не, аз говоря в други отношения. Ти говориш за обществото като говоря цяло. за обществото. Всеки се дърпа, всеки казва, аз съм най-големия, най-великия. Хората не са осъзнати, че едно нещо се постига много по-лесно и много по-добре в екип и в общност. Искаш да кажеш, че сме индивидуалисти. Индивидуалисти, обаче неразумни индивидуалисти. Индивидуалисти, които в труден момент могат да се съберат заедно и да решат един труден проблем, това са едни умни индивидуалисти. Обаче едни индивидуалисти в труден момент пак продължават да се карат и да не се разбират. Това не са от умните индивидуалисти. Добре, какво ти отне и какво ти даде следването в Висшето военно-строително училище, което тогава се казва Благой Иванов, сега... То беше много интересно, защото по начина, по който се развивах в техникума, по принцип винаги съм бил непокорен. Значи старата система, социалистическата, винаги по някакъв начин ме е дразнила. Черна овца, т.е. Да, бях черна овца. Общо взето винаги правих тъй, че имах проблеми с реда. Така, нали? Най-общо реда. Най-общо реда, защото имаше ред, който не ми харесваше, струваше ми се глупав и аз глупав ред не обичам да спазвам. Но това ми създаваше проблеми. Но тогава, като отидах във военното училище, тъй като имаше две възможности, ВИАС и военно училище. Във ВИАС, ако отидеш, трябва някой да му ти плати квартирата, да имаш някаква издръжка. Нямахме такива семейни възможности. И единствената възможност ми остана военното училище. Отивайки във военното училище, всички ми викаха, ти си луд. Ти не можеш да изкараш там, защото твоя характер не е подходящ за това. Обаче се оказа, че не е така. В началото ми беше трудно. Пак да вляза в някакъв ред. Пак имах проблеми с реда. Но въпреки това, да има някаква ясна организация, като ти кажат нещо направи, това да го направиш. Аз се научих на това. Научих се как това да го правя спрямо останалите хора, защото там има едни много такива простички, но много работещи неща, които хората отстрани погледнато обикновено казват, гледай го той какъв е тъп военен. Само че там има едни много важни неща. Като отидеш на фронта и като вземат ти гърмят бомбите, не мога да си много умен. Там трябва да изпълниш ясно задачата, която ти е дадена, за да може общото, което е направено, да сработи. Като гръмни една бомба, трябва да я чуеш тая задача, да я разбереш и да отидеш да я изпълниш. Така са направени нещата. Аз го разбрах чак на края на военното обучение, че това са едни важни неща, които няма къде другаде да ги научиш, никой не ти ги обяснява и не ти ги казва. Например, там ме научиха на командирски глас. Да го шлифоваш? Как да кажеш нещо, че някой да те чуи и да те разбере. Което е изключително важно. Това го ползвам, много ми работи, много ми върши работа, защото много хора казват нещата с много думи, много не е ясно, мрънкащи. Тона не е подходящ. Да, тона не е подходящ. Не вдъхва респект. Точно така. Докато като го научиш как става, защото то не е сложно, като го научиш, като го практикуваш и виждаш какъв е ефекта. Ефектът е поразителен. Добре, като каза фронта, ти ми беше казал, че един твой колега ти е казал, че ти можеш да строиш по време на война. Нали, така те е преценил. Интересно ми е, с какво воюваш днес? Аз не искам да воювам с никой, по принцип. Ама явно се налага, защото в този бизнес... Да, разбирам, обаче искам друго да кажа, че аз не искам да ходя на фронта и да воювам. Не съм такъв. Не мисля, ще да ходя да се бия с някой. Като метафора го беше. Но като метафора, тъй като една работа, за да я свършиш, трябва много голяма организация, много голямо напрежение. И това нещо ти трябва да си
плътно мобилизиран. И е много трудно да стане това. Масово хората не го правят по този начин. Това стана на аквапарка на Слънчев бряг, където за 5 месеца от стъпването ми на терена до приключването на аквапарка изминаха 5 месеца. Там по едно време работихме с над 800 човека на 35 000 квадратни метра земя, на 35 декара, което е човек до човек. За да направиш това нещо за 5 месеца и да го направиш във вода на 1 метър надолу е морето, нивото на морето. Mm-hmm. Всичко, което копаеш надолу е във вода. Спрели тока, всичкият ти кофраж изплува отгоре. Значи това трябва една много сериозна организация, много напрежение, много отговорност да ги организираш всичките тия хора, за да може това да се случи за 5 месеца. Човека, гледайки му отстрани, направил такава асоциация. Даже си помисли и вика, тъй като гледам, ти може да не можеш да издържиш психически. И то това е проблема всъщност. И аз му казах спокойно, не се грижи за мене, нали, защото той човека, гледайки му отстрани, той направи така асоциация направил, че аз мога да не издържа психически. Добре, ти осъзнаваш ли своите граници на своите психически възможности? Докъде стигат? Първо не искам да си ги поставям граници. Що? Веднага ще обясня. Имах един много интересен пример във военното училище. Един мой съученик, който и той се казва като мене, само че Валери, той беше боксер. Аз мислих, че съм много напред с физическата си подготовка и отиваме да тренираме. И той ме пита, Валю, колко коремни преси можеш да направиш? И аз с гордост му казвам, и поне 130 мога. И той вика, много малко е. Аз викам, 130? Да, ма той вика, много малко. И аз викам, ти колко можеш? И 300, и над 300. Аз викам, стига бе. 300. А пак аз тогава много тренирах и си мислих, че съм на предела на моите... И 130 са много по принцип. Не са много, ще обясня. Да. И като ми каза така, и това много ми стана любопитно. Викам, той човек, той като мен е човек. Аз давам максимума. И той дава. И той дава максимума, обаче той прави 300. Природата му е дала повече. Не, няма нищо общо с природата. Той ми обясни и това мога да го пробва всеки един. Нали, сега вече на нашата възраст вече може би е късно. Малко късно, обаче аз го пробвах тогава и даде веднага резултат. Направи 300. Само да обясня. Той ми каза така. Значи, като стигнеш 130, казваш, ще направя още едно. Правиш още едно. И така, докато ти мини, имаш криза. Получава се една криза. Има, да. И значи, ти също. Знаеш, че на 130, стигал си до 130 и не можеш повече. И ти си сложил една граница. И това е, влизаш в криза. Миниш ли кризата, можеш да ги направиш колкото искаш. Легнах и ги направих 300. Браво. Легнах и ги направих 300. Това според тебе куриозно ли е нещо? Куриозно е за това, че хората си мислят, че ограниченията, които имат, защото това ги ограничава, и казват, аз не мога повече. Ако се опитам, нали, защото то е болезнено, нали, то не е лесно. Да. Трябва да имаш силите да изтърпиш болката и да я преодолееш. След това обаче можеш да правиш коремни преси колкото си искаш. Добре. Може и повече от 300 да. Това ли е най-куриозното, което се е случвало в живота, свързано с тебе? Има ли нещо друго куриозно в живота ти, което си спомняш? То има много куриозни работи в различни аспекти, но това е нещо, което ми даде идеята, че ако искаш да преодолееш себе си, стигайки кризата си, защото ти си мислиш, че не можеш повече, да продължаваш да опитваш докато ти мини, докато преминеш границата. Ясно. Да, защото
баща ми имаше и той една приказка, че по принцип природата ни е дала толкова, примерно, но ние достигаме само до толкова от собствените си възможности. Ние не достигаме до максимума и хората всъщност не знаят какви са техните възможности. Но, примерно, интересно ми е, ти си работил с различни хора. Знам, че си работил и с Илия Павлов, нали? Той е част от един мит. Според тебе, какъв човек беше той? Има ли основания да бъде митологизиран? Ами, те времената бяха такива. Ние се срещнахме, защото аз им работих на тяхните обекти. И как въобще той се срещна с мене. Неговия управител ми каза, че има един басейн, който е там в района на Гранд Хотела, който трябва да бъде направен за 20 дни. Това е басейн за 20 дни. 300 квадрата е басейн. Не е цял, а е 300 квадрата. С всичко. Което мене ме предизвика много. И аз мобилизирах всички хора и го направихме. И като го направихме... Илия Павлов какво каза? Дойде Илия Павлов и като видя басейна и вика: абе чакай, кой го направи това? Преди 2 седмици го нямаше. Той едната седмица е забравил човека, че го е нямало 3 седмици. И те му викат: той е. И той вика: аз що не те познавам тебе? И ми викам: тук всички ме познават. Ти що не ме познаваш? Не знам. И той вика: ти ще ми строиш. Ти ще ми строиш. Всички викат: той ще излъжи. Ще строиш сгради или? Не знам какво. Нещо. Ще ми строиш. Да, ще ми строиш. Всички викат: той ще излъжи. И аз викам: бре, сега хубаво ще строя, ако ме излъжи. Нали? Ако не ми плати, уния времена бяха такива. Да, мътни не се плащаше. Да. И така се запознах, но той, което видях, човека си беше много в час, много развинтена фантазия имаше и много положително беше настроен към живота. Аз говоря за тези положителни неща, които виждах. Зад колисието, какво е било, не знам. Зад колисието, нали? Да, но по-ме е интересно смисъл... Той беше човек с качество. С качество. Ти си се срещал с всякакви хора, с всякакви характери. Добре, имаш ли нещо, което, примерно, да го отличава от другите хора? Т.е. да си кажеш: абе, този е по-различен. Ами, хората живели през социализма, а ние сме набори с него. Да. 2-3 месеца разлика има. Той е на 6 август, аз съм октомври, и не беше формиран по социалистически, както много от хората, които живяха в социализма. Беше с гъвкава мисъл и такъв комбинативен. Човек комбинативен. Което рядко за времето си. Срещал ли си подобни хора като него след това? Такива с огромно въображение, с огромни амбиции, хора визионери, хора, които, нали, като го видиш, ти можеш да го прецениш човека, хора, които са надраснали времето си. Аз съм срещал и други такива хора, но все пак той беше човек, който го смятаха от андерграунда. Да, това е едната част. Да. Което е различно от едни други хора, които почват по някакъв начин и се борят и постигат. Разбрахте, нали? Да. В тая част той беше един от най-креативните хора, които съм срещал. Защото аз срещах тогава много хора, поради, и те всичките бяха в андерграунда, поради работата, че аз 94-та година направих фирма Aquatec за басейни. И първите ми клиенти за басейни изключително бяха такива хора. Как се справяше с тях? Смисъл, с техните номера, с техните прищевки, с... Значи, първо там трябва да уважаваш, трябва да си уважителен. Към тях, защото те бяха с огромно его, с едни големи охрани. Ага. И там аз отивам, аз съм никой, аз съм един строител, нали? И отивам и те почват да се мъчат да налагат своите виждания. И един такъв беше, една интересна случка, Емо Макарона, ако се сещате. Чувал съм го, той имаше звукозаписна компания. Фирма Унисон. Да. Това беше една от най-големите фирми за компакт дискове.
Знам го Емо Макарона, Да. те го застреляха после. Да. Да, Както и да е. само че Емо Да. Макарона купи, мисля, че колумбийското посолство в София. И си правише къщата, там къща и гараж, над гаража басейн, а вътре в гаража ламбурджини. Е. И ми каза, ама отгоре е басейна. Да не му наводниш. И каза, една капка, ако ми капне върху ламбурджинито, ще имаш проблеми, човек. Сега, бе. Да. И влизам аз, вкараха ме в едно подземие и Емо Макарона седнал на една така тъмно, седнал на една маса по един анцунг, бос, дигнал си краката на масата и ни големи мъже отстрани охранители и вика, сядай тука, предупредима за ламбурджинито и вика, освен то искам да ми сложиш едно джакузи. И аз му казвам, джакузито струва толкова. И той казва, чакай малко, аз съм човек на света, аз много добре знам какви са цените. Много ти е висока цената. И казвам, виж, аз го продавам за тази цена. Ако не ти харесва, света е широк, голям, купи си откъдето искаш. Аз нямам претенции. Само, че той не очаква такова поведение. Той очаква да се огънеш, Той очаква да се свия, да се огъна и така. Така че с тези хора, ако си уважителен и в същото време, нали, държи се на положение, смисъл не се огъваш, не се свиваш, те оценяват това. Значи масово тези хора бяха предимно спортисти, борци, каратисти, боксери и не знам какви други, които като си кажат думата, едно време беше така, казват, това е така, направи го, ще ти го платя, направиш ли го, плащат ти. Илия Павлов плати ли всъщност? Илия Павлов, края на краищата, плати ми първите неща, с което ме зариби. Накрая отидах да му правя големите неща на територията на Гранд Хотела, 376 стаи, довършителни работи за 4 месеца. С 430 човека. Отделно от това, всички басейни, които бяха там. Около 10 на басейна. Така. За 4 месеца с 430 човека, това всичкото. И накрая не ми плати 2 милиона и нещо. И докато ни го убиха, аз не можах да почна да взимам пари. После взех пари с минус, с конто. И кабели взимах, и още имам кабели от това време, нали, защото кабелният завод беше тяхен. Да, имаха някакъв завод. И така, но той не обичаше да плаща, което не беше хубаво. Ясно, това дето казваш, това е пък тая част, нали, която ги препраща към underground, че те наистина не обичаха, но примерно мен ме е интересно, налагало ли се да правиш компромиси в работата си? Значи, хората това не го разбират. Не може да управляваш 300, 400, 500 човека, които те чакат всеки месец да се вземат на първо и на 15 число парите и да платиш данъците на държавата и всичко това и ти да не правиш компромиси със себе си. Това е невъзможно. Защото ако не направиш, няма работа. И като няма работа, какво правим? Тия хора... Не говоря за компромиси, да, аз те разбрах, но говоря за компромиси, които са свързани с твои принципи. В смисъл, твои морални принципи. Това обяснявам. Имах такъв случай, още са живи и здрави хората. Нали? Не знам дали трябва да го казвам в интервю. Без имена, в смисъл... Да, но имах такива хора, дето ме предупреждаваха. Казаха ми, не работи с тях. Не можеш да се оправиш с тия хора. Тия хора са ужасни, не можеш да се оправиш. Да викам сега, хубаво, те са ужасни. Това стана предизвикателство за тебе. Не само, аз съм минал през много такива хора. Заплашвали се ме, че ще дойдат да ме застрелят и разни какви ли не глупости, но аз разбирам кое е истинско и кое не е истинско. Защото... имало ли истински такива, наистина истинска опасност Не е имало реална истинска, имало е заплахи.
Аха. Само, че заплахите, нали, те хората казват, едно куче, което лай, то ни хапи. Аха. Нали, и доди ли някой тръгне ли да те заплашва, значи иска да те плаши. Нали? Обаче, като застанеш твърдо и му кажеш, нали, виж, имаше един такъв, обади ми се, закъсняваше му басейна, който трябваше да направим поради някаква техническа причина. Не бяха ни дошли части от Германия. И каза, ако не ми го направиш до еди коя си дата, идвам и те застрелвам като куче. Викам, виж... Ама, извиня сам, от Underground ли беше или... От Underground. Аха. И аз му казах така, виж, понеже, нали, решил си да направиш нещо, взимам пушката, пистолета и те чакам. Ела. Чакаш го. Чакам те. Ела. А не му каза къде, просто Не, го чакаш. казвам, чакам. Казах му, чакам те. Естествено не дойде. Защото никой заради един басейн няма да тръгне да се разваля рахата, да ходи да убива някой. И ти си направи басейна в твоите Аз си срокове. направих басейна, ние малко закъсняхме, защото частите ни ги нямаше. Не, в твоите срокове, които си беше предвидил. Да. И той после видя ли го? Естествено, как? Той, нали, той е собственик. Да, и тая заплаха се едно я И няма. тя мина и замина. Ма те такива заплахи, тя не е една. Те са били десетки и много заплахи такива. Не те е хващало страх от нещо в живота. Как да не ме е фащало? Питам, Страх ме е фащало, ама... от какво? Значи, като строихме първия басейн на Златните пясъци, пак няма да споменавам имена, един от хората с пушки заплашваше работниците и това и онова. Изкарахме с него на обекта и той ме заплаши, че ще имам проблеми. Създаваше проблеми на други хора. И аз ходих, но това не те е... и аз ходих с пистолета нон-стоп. Но не те хвана страх. Сега, не ме хвана страх. При положение, че ходя с пистолета, страх ли ме или не ме е страх? Не знам, аз не съм ходил с пистолет, за това те питам. Значи, щом сложиш пистолета, знаеш, че ако се наложи, трябва да го употребиш. Ясно. Употребиш ли го, става страшно. Защото или тебе ще те застрелят, или ти ще застреляш някой. И в двата случая... И в двата случая е зле. Зле е, да. Така че няма безстрашни хора. Нали? Няма такива безстрашни, но в края на краища знаеш, че ако се огъниш, свърши с тебе. Те те почват и не те спират. Добре, ти така създаваш впечатление, пък аз доколкото те познавам си, така суров, твърд човек си. А какво може да те разчувства? Много работи могат да ме разчувстват. Много. Примерно сега много е интересно, като гледам такива филми за хора, които примерно биографични. Този за римския, за един римски пълководец, как се каже филма? Ами те са Цезар, Цезар е... Октавиан Август, там са... Не, сега има филм, такъв филм на... Сериал или филм? Не, филм. Така ще се сетя след малко. Да. На този филм, нали, виждам как човека знае, че ще умре, но не че не му пука, ами просто знае си съдбата и отива и каквото стане, нали, приключва. И това ме разчувства. В смисъл такъв, че той отива, знаейки, че отива на смърт, така ли? Точно така. Но това не го кара да се страхува или да прави нещо. Той просто си знае съдбата и отива там. А в личен план какво може да те разчувства и така да те извади от кожата ти? Много работи. Най-вече внуците. Внуците? Най-вече внуците. Те са малки, чисти души, беззащитни. Какъв свят ще живеят според тебе? В тяхния. Не в нашия. Друг не свят? В моя. Не, имам предвид около тях какъв ще бъде света. Даже не ми се мисли точно, защото не мога и да го измисля. Виждам, че тяхния свят, сега вече аз живея в света на моите деца. Моя свят си замина. Така. Нали, повечето ми... Какъв е света на твоите деца? Света на моите деца, те са от поколението Y, там е малко по-различно, те държат много на това да работят с точно определено време,
За разлика от мене, дето аз работих и събота, и неделя, и вечер до късно, и доколкото мога, нали? Защото те бяха първоначалните години на натрупването на капитала, но не само. Те бяха много емоционални години, нали? Виждаш, че правиш нещо и то се случва. Правиш друго и то се случва. Нямаше спирка. Виждаш, че няма лимит. И това те нахъсва ти да правиш повече и повече да се раздаваш. Пък и нашето поколение беше такова. Сега това поколение е съвсем друго. Искаш да кажеш, че нямат този хъс, този ентусиазъм, който, който ти си го имал защото ние се познаваме отдавна, аз наистина знам ти с какъв хъс работиш. Ти говориш и с хъс и с ентусиазъм за работата си. В смисъл, то се усеща. Нали? Аз съм правил интервюта, нали, с доста менеджери и то се усеща, кога някой наистина гори в работата. При тях това го няма, така ли? Сегашното няма го. Те са поколението, което някой е изградил нещо преди тях, но те, за разлика от нашето поколение, са много по-разумни, по-научени. Те са по-учени, защото аз и двамата сина направих така, че да могат да отидат да учат английски език. Всяко лято ги пращах в Лондон, в семейства приемни, те знаят добре английски език. Не казвам отлично, обаче знаят добре английски език. Завършиха магистратура в Лондон. Имат друг поглед върху нещата, но няма го хъса, което за мен е едно от най-важните неща. Нямаш ли хъс, нищо нямаш. Добре, ти имаш ли усещането, че си се осъществил напълно като личност в работата си? Доволен съм от живота си. Щастлив съм от това, което ми се е случило до тук. Най-вече, че съм жив и здрав, нали, че имам след мене имам деца, имам внуци, нали, имам 5 внука. Виждам ги, че всички са живи и здрави, това е голямо щастие, да видиш, че са здрави децата и се развиват всеки според това, което притежава в себе си. Защото не е задължително някой да стане някакъв, какъвто си му го измислил. Той ще се осъществи, ти трябва да му създадеш условия, той да се осъществи, той, което му е най-силно излиза отвътре. Добре, а има ли някакъв пропилян шанс, за който съжаляваш в живота си? По принцип, думата съжалявам при мен не я ползвам и ще обясня защо. Значи, ако кажа, че съжалявам за нещо, това означава, че в момента, в който е трябвало да взема решение, съм бил несъзнателен. Нали, може би си взел грешно решение. Момент. Да. А за да вземеш толкова грешно решение, това означава, че не си прочел обстановката, не си я преценил, не си разсъдил, интуицията ти не работи. Това означава много нета. Не е така, просто вървях по пътя и избърках. Така не е така. Не е така. Не е така. Ти си осъзнат човек с определени качества, имаш интуиция, я мислиш и в един момент взимаш едно решение. Ти го смяташ за правилно, за момента, в който си го взел. После се оказва, че не е така. Да не, ама това си ти взимаш това решение. За какво да съжаляваш? Няма за какво. Ами някои хора съжаляват за пропуснати шансове в живота си. Те така си мислят. И си казват, там можех нещо да направя, не стана. Те така си не постъпих правилно, сгреших. Така или казах някакви неща, които не трябваше да казвам. Нали, нараних еди си кой. И той човека, нали, изчезна, пропусна шанс. Нали, не само в работата и в личните отношения. Обаче колко пъти трябва да ти се случи, за да си по-внимателен, когато... На умните хора по 1-2 пъти. Значи това е достатъчно. После за какво да съжаляваш? После вече... Няма какво да съжаляваш после. Така че тия, които много съжаляват, означава, че или не внимават като взимат решения, или не знам какво друго. Добре, а какво може да те изкара извън кожата ти? Какво може да ме изкара? Значи, първо, аз съм зодия Везни, което ние обичаме справедливостта. Аз съм човек, който обича и преди, по време на социализма, ме изкарваше от равновесие несправедливостта. И сега пак ме изкарва от равновесие това. Защото това, което правим в момента с нашата държава, нали, хората
ние българите, защото аз не мисля, че съм извън това, нали, за мене ние даваме път на хора, които не са хора, които съграждат. А тия, които съграждат, системата ги експлоатира и не ги поощрява, което автоматически ще доведе до един огромен проблем. Има един руснак, който занимава с възпитание и човека казва така. Да не е Макаренко. Не. Друг. Да. По-съвременен. Казва, не, съвременен. Да. Казва човека така. Получаваш това, което непрекъснато възнаграждаваш. В момента в нашата държава... че не можах да го разбера. Примерно едно дете ти казва, ако не ми дадеш той, не знам кой, ти му го даваш. Така. Значи ти си го възнаградил за поведението му. Така. Следващия То път... става разглезено дете, примерно. Следващия път очаквай пак същото поведение. Защото ти си го възнаградил неговото. Незаслужено си го възнаградил. Точно така. Аха. Ако реагираш, то ти каже, нали, ако не ми направиш той, не знам какво, ако там не стане, то вижда, че... получаваш това, което даваш. Не, получаваш това, което ти получаваш възнаграждаваш по-добре, като отношение към теб, това, което ти възнаграждаваш като отношение. Защото ти си възнаградил едно грешно отношение, после го получаваш. И пак, и пак, и пак. Разбрах. Добре, тъй като трябва да приключваме, какво те вдъхновява още в работата ти? Кое ти носи вдъхновение? И, значи, натрупал съм страшно много опит. И може да ми кажеш за този твой нов проект сега, който, колкото знам, те е вдъхновил и така... Значи, аз съм вече на 66 години. Още не ми излязла пенсията, ма ще ми излезе. Пенсионер съм. Не вярвам да се пенсионираш. Не се пенсионирам, само искам да дам ориентир къде се намирам. Преди да пристъпя към тази рискова, защото аз много добре осъзнавам колко е рискова дейност, така. Бях се разчистил всичко ми работеше идеално. Бях постигнал това, което бях се наумил. Аха. Тоест беше доволен от себе си? Да. На 100%? Да. Така. И ние бях доволен за това, че 2009 година, като стана кризата, се заклех, че аз трябва да направя всичко възможно, за да реша проблемите, които ми създаде кризата. Аха. А проблемите бяха големи кредити, трябваше да се връщат и трябваше бизнесите да оцелят. И те оцеляха. Бизнесите оцеляха, работят прекрасно и аз си бях върнал всички кредити. Така, и какво стана? Така. Обаче, чувствам се още здрав, силен, с много възможности, с много идеи в главата си, неща, които в тази обстановка, нашата българска, защото тази обстановка е различна от английската, американската и другата. Нали? Аз съм се научил как да работя в тая обстановка и как да бъда много гъвкав, за да се справя с всичко, което тук излиза като предизвикателство. Mm-hmm. И понеже направих един комплекс от около 30 000 квадратни метра, Бела Вита се казва. Знам го, да. Който в размерите, които беше, се опитах да направя всичко, което бях научил до тогава. Както трябва и качествено. Нали, трябва да държиш на качеството, защото иначе ще спечелиш пари, ама ако няма качество, всички ще оплюват. И каква файда, че спечелял пари, като всички те плюят? Няма никаква файда. Това е време, но и то във всеки бранш се разбира кой как строи. Така и какво стана? И изведнъж ми излезе, нали, така ми излезе пред мене момент такъв, че можеше да закупя тази земя, която е там на Сън Сити. Един голям парцел. Голям парцел, което даже не можах да повярвам, като видях го и не можах да повярвам, че това го има на пазара и никой не го е купил. 4-5 години то е стояло на пазара и никой не го е купил. Явно всички са страхували, защото първо мащаба е много голям, после може да има такива протести, глупости. Проблеми. Има проблеми с ела, с ВИК-то, има хиляди проблеми. Но тъй като аз имам достатъчно опит и знам, че мога да се справя с тия неща, и в моята глава изведнъж блесна идеята да направя едно нещо, ама да бъде
Аз го определих като град в града, което дразни в момента разни хора. Що ги дразни? Ами, за мен това град в града, аз между другото, гледах едно твое интервю, това, което си замислил, наистина е уникално. Това с детските градини, с училища, с всичко да бъде там. Защо ги дразни? В смисъл, на кого пречи това? За мен това са неосъзнати хора. Толкова неосъзнати. Да. Предполагам, че има хора и от твоя бранш. Те не са толкова неосъзнати. В смисъл, завист ли има там? Нещо има. Това е ясно, че ясно. Има и такива неща, но самите хора не са осъзнати, говоря за обикновените хора, за обикновените, които протестират, защото те си мислят, че аз ще отида там и ще направя какви ли не бели. Бетонен мастодонт. То без бетони няма да стане. Обаче аз правя, направил съм визуализации, то се вижда. Идеята е друга. Да, идеята е друга. Идеята там да има 70 декара паркова зона, което ние нямаме в града 70 декара паркова зона. Ние 20 декара нямаме. Да, така че всичкото това като идея е прекрасно. И аз искам да реализирам една прекрасна идея, един вид като завършък на моята професионална кариера. Знаеш какво, интересно ми е, знаеш, че те прекъснах, интересно ми е, няма да те питам, сега това са някакви клишета такива, за какво мечтаеш, така нататък, но интересно ми е, като го направиш това нещо, като е готово, като застанеш там, примерно в центъра на комплекса, какво ще изпиташ? Сам си, няма други. Веднага ти обяснявам, дали ще направя това или съм направил нещо. Не, за това говорим. Да. Нали, това ти е мечтата. Това ми е мечтата, но аз преди това пак съм искал да направя нещо и като съм го направил... за Бела Вита ми кажи, пример. Бела Вита съм го направил. Какво изпита? Ами изпитах удоволствие от това, че като са насели, бяхме сложили много цветя, направихме игрище, направихме за хората с там, които са млади майки с колички и деца и т.н. хубав парк. От целия район майките с колички взеха да идват. Кажи ми, какво изпита? Сега ще обясня. Да. И изпитах страхотно удовлетворение, защото виждам и ни усмихнати, доволни хора. Това е наградата. Аз съм задоволил необходимостта на тези хора от жилища и жилищна зона. Това е наградата за труда ти. Това е уникална награда. Това е уникална награда, защото ти виждаш, че си полезен. Направил си нещо полезно с действията, които си извършил. Винаги можеш да спечелиш пари. Никога не съм разбирал. По всякакви начини. Никога не съм разбирал някой като вземе да ми обяснява. Аз не ме интересува нищо друго, искам да спечеля пари. И после? И после какво ще правиш, като ги спечелиш? Ще искаш още повече. Да, ама като искаш още повече, това е една въртялежка. Това е там ще станеш като тая Ружа Игнатова, дето няма. Нещо такова ще станеш. И там ще станеш като един хамстер, защото имаш ли много пари, трябва да мислиш за тях. После ще взимаш още пари, пак трябва да мислиш за тях. И до кога? И това, то няма край. То ставаш като хамстера. Но направяйки нещо, това нещо остава много след теб. Много. Парите, ето, Ружа Игнатова няма, това койните ще заминат. Там... Има филми за нея, гледах един филм. Сериал има за нея, да, сериал има за нея. Хубав е. Да, но до там. Оттам насетне нищо няма след тебе. Докато това остава поне 100 години след тебе остава и хората се наслаждават на това, което си направил поне 100 години. Добре, благодаря ти за това интервю. И аз благодаря.